Добро утро отново от двора на Варненски медицински университет. Наистина 3 предмета, съвсем обикновени. Никой от нас обаче не се е замислил, че има хора, страдащи от болест, която им пречи да използват тези наистина съвсем обикновени 3 предмета. Затова и те са разположени на ключови места в Варна, както и в Пловдив, в София, но във Варна за първи път, за да покажат именно за този проблем. Първо ще разговарям с Роза Чаглайска, която е председател на Сдружение Асоциация на пациентите с ревматоиден артрит. Добро утро! Наистина толкова голям проблем ли е за хората, страдащи от тази болест, да използват тези толкова обикновени предмети? Добро утро на всички зрители. Да, наистина, много е трудно. И ако пациента не е ликуван и не е обърнал внимание, става невъзможно даже да ги ползва. Да се обуе, да се нахрани, да вържи обувките си. Казахме, че във Варна за първи път се отбелязва този ден. Как точно ще се отбележи? Какво е включено? Значи ние от една седмица сме поставили тези конструкции, за да видят хората, минавайки, да се запознаят с тях. Днеска от 10 часа ще има пресконференция в Медицинския университет. Даже очакваме доктор Шарков, заместник министъра, да присъства на пресконференцията. На 5 февруари ще има ден на безплатните прегледи. Хората ще могат да дойдат да се запознаят с болестта. Днеска целият ден ще има брошури, ще се раздават материали, ще се разяснява. След обед ще има още едно мероприятие с доктор Манушева, която е организирала лекции с пациенти. Наше представяне там и информация за заболяването. Целта ни е колкото може повече хора да научат за истината на това тежко заболяване. Кампанията информационна, доцент Кадинов, доколко е важно това заболяване да бъде, както се каза, хванато по-рано? Много важно е това заболяване да бъде хванато по-рано. Не напразно, непрекъснато всяка година се редактират показанията за започване на ранно лечение на ревматоиден артрит, защото когато настъпят тежките промени и проблеми с обуване на обувки и вързване на връзки, то тези промени, с каквото и да се лекуват, не могат да се върнат обратно. Това е особеното на това заболяване. Варненската университетска болница е третия по големина университетски център, който се занимава с диагностиката и лечението на тези заболявания, и конкретно на ревматоидният артрит. И мисля, че с доста голяма успеваемост ние се справяме с тази много важна задача. С уговорката, че ако наистина рано се пристъпи към лечение. Бихме казали, че над 70% сега от нашите болни с ревматоиден артрит са болни, които нямат видими промени, което означава, че те са рано хванати, но все още има региони, където няма медицинска помощ, която да насочи болните рано към специализираната помощ. Все още, за съжаление, колегите ортопеди, които са хирурзи, поемат част от тази патология и няма яснота, че всяка вътрешна специалност има реципрочна хирургична специалност, както да кажем гастроентерология, коремна хирургия, така и в ортопедията има ревматология, която трябва да поема болните, които имат интернистични проблеми. Доктор Шалачева, може ли да се каже в България като цяло колко хора страдат от подобни заболявания? България няма собствена епидемиология в последните години в това отношение, но разчитайки на другите държави, заболеваемостта от ревматоиден артрит е около 1% от населението и официално се знае... Едва ли тук се отличаваме много тази статистика? Официално се знае, че около 60 000 души в България на възраст над 18 години са болни от това заболяване, от ревматоиден артрит.
Благодаря ви много. 60 хиляди души, към това обаче трябва да се сложат семействата на тези 60 хиляди души и става една много по-сериозна цифра на хора, които са засегнати от тази болест, на хората, които не могат да използват едни съвсем обикновени ежедневни неща, като да си вържат обувката или да обуят обувка с висок ток или дори да държат лъжица с ръка.